Екип от община Казанлък съвместно с общинското предприятие Комунална дейност и поддръжка на инфраструктурата организира почистване на местността Казмера. Жители от сегрегираната общност също се включиха в инициативата. Основните проблемни зони за почистване бяха около ЖП линията, встрани от околовръстния път и около дерето. В местността има около 60 къщи селско-стопански пристройки, в които живеят повече от 700 души. Жителите на местността са сформирали нерегламентирани сметища в близост до дерето, ЖП линията и на други места, извън техните къщи, както и в дворовете на постройките. Предвижда се облагородяване с растения на част от булевард Княз Александър Батенберг, близост до квартал Кармен и местност Казмера. Инициативата е част по проект Социално-икономическа интеграция и подобрен достъп до образование в община Казанлък. Проектът е финансиран по оперативна програма Развитие на човешките ресурси и цели изграждане на умения и възпитаване на отговорно поведение в жителите на сегрегираните зони или зони със смесено население.